Здравейте, котовите на YouTube, аз съм Мирко15 и днес ще ви покажа как да си направите такова, не знам как се нарича. Влезете в Google, пишете нова скин и ще ви излезе Minecraft скин. Ето тук може да се отцветявате да справите каквото искате. Не да разделя още. Изменете това. Ето на мен моят скин не ми се е запазил. Ако искате с вашия скин, идвате тук и пишете, например, някакъв скин. Например, да. И ето, искате и ето вие да канала, натискате, например, този и ви излиза това. После натискате Save, ето тук отгоре и пак Save. После натискате това и ви излиза нещо подобно и почвате да си избират каквото искате. Например, аз съм пак с това и като сте готови, натискате десен бутон на мишката и запазване на изображението като и се го слагате там и сте готови. Но клипа ви е харесал, абонирайте се за мен, дайте палец нагоре, коментирайте клипа, дали съм могнал или не съм. И това беше от мене и чао!